Смядово. Тази декларация ще я занесем до работната група, която е инициатор на среща разговор за бъдещето на България на пчеларство в Република България. Тя е планирана за събота от 14 часа в военния клуб в град Плевен по време на плевенското изложение по пчеларство. Копия от декларацията ще изпратим до Министерството на земеделието и храните, до Министерството на околната среда и водите и до медиите. Декларация от пчеларите от област Шумен, членове на пчеларското дружество Камчийска пчела град Шумен, пчеларско дружество Нектар град Шумен, пчеларско дружество град Смядово, пчеларско дружество град Каспичан и пчеларско дружество Камчийска и пчеларска кооперация Камчийска пчела град Шумен. Повечето култури, 87 от най-важните 115 на планетата, имат нужда от опрашване, за да раждат плодове, ядки и семена, казва агроекологът Александра Клайн от университета в Гьотинген. Тези култури съставляват около $1 трилион от общите годишни продажби на селскостопанска продукция по света, равняващи се на средно $3 трилиона. Освен това, те осигуряват 35% от калориите, консумирани от хората. Всяка година и по-голямата част от витамините, минералите и антиоксидантите. А според Министерството на земеделието на САЩ, 1/3 от храната идва от опрашвани от насекоми растения, като 80% от тези растения се опрашват от пчелите. Затова и човечеството като цяло е разтревожено от появилия се феномен синдрома на празния кошер. През 2007 и 2008 година е отчетено особено голямо намаление на броя на пчелните семейства. За САЩ, Канада и страните от Европа този рязък спад достига от 20 до 80% от общия брой на отглежданите пчелни семейства в тези страни. Те са водещи и по площи засявани с генно модифицирани култури. Многократно сме писали и изпращали отворени писма до Министерството на земеделието и горите, Министерството на земеделието и продоволствието и медиите, в които сме изразявали своето становище по проблемите на пчеларството в Шуменска област и сме отправили своите искания за неотложна финансова помощ за оцеляване на отрасъл пчеларство. Отговаряха ни, че Националната 3-годишна програма по пчеларство 2008-2010 ще ни помогне. Нашето мнение за нея и вижданията ни как трябва да се подпомагат пчеларите в България е изразено в гледна точка пчеларите от Шумен от Даниела Челебиева, разгласено по шуменските медии. Сложили сме приложение. Запознати сме и одобряваме Националната програма за незабавна подкрепа на пчеларството, представена от инженер Илия Цонев на 4 май 2009 във връзка с резолюция на Европейския парламент относно състоянието на пчеларството от 20 ноември 2008. Затова ние, шуменските пчелари, декларираме, че сме за: първо, България е свободна от генно модифицирани организми сега и завинаги. Второ, обединение на всички пчелари, производители на пчелен мед и пчелни продукти, като се създаде една единствена пчеларска организация, която да защитава техните интереси, да отстоява принципа на равнопоставеност между всички пчелари, любители и професионалисти, регистрирани земеделски производители и нерегистрирани, защото растенията се нуждаят от пчели, които да ги опрашват, без да имат претенции, чия собственост са пчелите. Трето, тази пчеларска организация трябва да разработи и представи пред Министерския съвет, Министерството на земеделието и храните и Министерството на околната среда и водите стратегическа програма за оцеляване и възход на отрасъла с цел създаване на фонд пчеларство, който да се включи към фонд земеделие и да се управлява от разплащателната агенция. Процедурите по обслужване на пчеларите да бъдат максимално опростени. Предлагаме всеки пчелар, след като е регистрирал пчелин в РВМС, да има право да се регистрира за подпомагане в областната разплащателна агенция, където в края на всяка календарна година да представя заверен от участъковия ветеринарен лекар ветеринарно-медицински дневник на пчелина и квитанция за изплатен членски внос към тази пчеларска организация за текущата година, за да му бъде изплатена еднократна годишна финансова помощ на база брой пчелни семейства в началото на следващата година на посочената от него банкова сметка. Основната задача на пчеларя е да отглежда здрави и работоспособни пчели, които да опрашват ентомофилните растения. Пчеларството е стратегически отрасъл, значим за биоразнообразието, необходим за съществуване на земеделието и животновъдството.
Обществената полза от пчеларството е многократно по-голяма от личния интерес на отделния пчелар. Друга цел е отпускане на държавна субсидия за всяко регистрирано в РМС пчелно семейство. Подкрепяме предложението от 4 май 2009 на инженер Илия Цонев, член на Националната научна асоциация по пчеларство, и предлагаме минимална сума от 40 лева за 2010, която да се актуализира всяка година спрямо инфлацията и минималната работна заплата. Поради голямата важност на опазването на пчелите, предложението за субсидиране на пчелните семейства да се съгласува с Европейския съюз и дори да се разпространи в другите страни членки на Съюза, за да има равнопоставеност на пчеларите от Европейския съюз по отношение на пазара на пчелни продукти. Едва когато се осигурят тези средства за оцеляване на отрасъл пчеларство, да се разработи и приеме национална програма за развитие на пчеларството, която да подпомага регистрираните земеделски производители пчелари при създаване на нови пчелни семейства и други. Следваща цел е защита на територията и гражданите на Република България от генно модифицирани организми, което е предпоставка за опазване на пчелите, биоразнообразието в природата и човешкото здраве. Отиваме към организиране на курсове за квалификация и преквалификация на пчеларите, предпоставка за отглеждане на здрави и силни пчелни семейства. Популяризиране на пчеларството, предпоставка за привличане на млади хора към тази благородна и интелигентна професия. И на последно съм записала, но това е една от най-важните дейности – популяризиране на пчелния мед и пчелните продукти като предпоставка за здраве и дълголетие на българската нация. Приложили сме тази гледна точка, аз се разпространих по шуменските медии, говорихме с тях на всички дружества също. Анализите за движението на цените на пчелния мед изкупни на дребно, на едро. И тук искам да ви покажа, че това е базирано и на изводите, които направи Световния конгрес по пчеларство Апимондия 2009 в Франция. Създаде се Световен фонд за опазване на пчелите, именно за да могат всичките тези неща да бъдат постигнати. Ако имате въпроси, може да задавате. Ще отговарям с удоволствие. Днес в рамките на празника изчаквам председателите на дружество Камчийска пчела и на дружество Нектар и вече ще решим дали ще подпишем всички заедно този работен вариант, който подготвихме съвместно.